Кой да? А кой с ти обувки? А баба? Не, да, мръсно, не, мръсни. Мръсни са няма, стави ги. Айде отивай вътре. Къде е? Мама, къде е? Мамо, дай да го сменим къде е на другата седмица. Неделя. Снимаш ли? Чакай да ми снимаш. Ако обичам. Голяма. Направих си филмчето на... Къде ги сложи книжка? Не знам, чистихме, ама... Кой искаш? Не, къде ги слагам ти готовите? Никъде там няма място, че ние... Кая, какво ще правиш ти, бе? Мерси, деди. Къде ще се пързалят? Ами, тук на снега, ако имаме време ако имаме време, или да ходим на Витоша или другата планина. Ама на Кая шината е в колата. Трябва да вземе. А твоята Да жена оставим пибабец. Не, добре. Няма вие да си целте утре. А твоята жена знаеш къде е? Вашата кола. Нашата кола. Знам. Знаеш, откъде път знаеш? И аз съм така, аз като мисля на една страна. Оня ден, защото се ще кажа, там лято ми се почка за ръка. Аз точно това си го вчуш. Да си го сложа. Тук на това го подарък. Хайде, нека го сложим и тук подарък. Дали? Я ела и да пускай своето главале. Пробай се. За Йоан. Тя никой не иска, тя е сърдита. Станала е рано и днеска не е в настроение. Лейче. Лейче. Кайчето се занимаваше с Ще се включиш с това. Не си правиш, ще ти викам. Да, бе, там да не... Слушай. Няма това е. Его тук. Това е. Моля, Бог на някакво. Сложи ги тия пари в средата. Нали, мисля да няма. Кой не е купен? Ама не плачеш, разбираш се. Ама нещо. Ама ти ще да кажеш после на моята глава. Не знам да инфлуенсър какво се слага телефон. Защото почва да звъни на хората, да затваря, да не отваря приложение, да затваря. Каква си шматка. И аз не се оправя. Още от дъщерята съм го открил. Служи телефона, ама е така. Двойната ще я видя, чакай го от тя. Чакай. Айде да си... Виж, трябва да си жива и здрава, голяма, да пораснеш. Ти жив за питката. Давай напред, давай. Браво! Виж какво има тук, Кая. Кая, виж. Браво, Кайче. Кая, виж. Паричките дядо. Паричките. Паричката дядо. Пакет най-малко обича. Браво, Кайче! Айде още нещо, мамо. Още нещо. Давай, вземи нещо. Какво е дядко? Това как? Айде замисли нещо. Айде, давай. Виж какви неща има тук, Кая, виж. Виж какви неща има.
Ами телефон не служихте. Телефон искаш ли, Лео? Искаш ли от телефон? Става, нали, че ще архитект. Да. Той здрасти, Ще строи. Ще строи. На Йоана. Тя избра най-далечното все пак, така че. И телефона. Кая? Виж какви неща има тук, виж. Лазиш. Лази се вече. Точно така, тата. Първо ще се побора да става архитект. Ще учи за архитекта, не? После инфлуенсър. Ще види, че няма много смисъл. В телефон. Не сложих по телефон. Тя ще намери обаче. Ще намери. Браво, тата, браво. Браво, Кайче. Ако не си Парички стола. и чукче. Трябва да й кажеш. Татко си не чакайте да се добре. Защо ме вас ходят до там беше? Кая, къде е тата? Говори по телефона и се оплаква на баба. Нали, тя бе говори с баба. Ай. Да. Кой да се плаче, поне на баба? Нали имаш едно бабо и да винаги, че ще ги се Ау, ба! Имаше биричка. Аз биричка. Ще му умориш, бе? Това не може да Ще седиш до мен. Остави бирата, баща. Лея, ще седиш до мен.